Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути на 21 октомври, сряда. Ето какво ще ви покажем следващия час. Благоевград остава в червената зона по брой заразени с COVID-19. Налагат вечерен час Гоце Делчев, а в Пловдив затягат мерките по заведенията. Започва реставрацията на джамията Ибрахим Паша в Разград, включена в каталога на ЮНЕСКО. В Търговище популярен уличен художник изрисува училището, в което е бил ученик. Продължаваме както винаги с картата на България, с точките, до които ще стигнем днес. Ще има репортажи, ще има преки включвания, виждате ги. А колегите от Благоевград, Разград и Пловдив предават днес на живо. Ирина Николова, Галена Паскова, Роман Сушков, Слави Илиев, който не виждате, но и него ще включим. Здравейте, колеги! Радвам се, че ви виждам. Здрасти! Здравей! Няколко включвания, както казах, ще има днес от Благоевград. Започваме точно с тази тема. Ситуацията там с разпространението на COVID, знаете, е сериозна. И така, община Благоевград продължава да е в червената зона по брой на заразените с COVID-19. Само за последното денонощие новите случаи са 72. Проблем за хората в града е, че днес регионалната здравна инспекция не се издават безплатни направления за PCR-тестове. С повече информация включваме Ирина Николова. Ирина, каква е причината? Здравейте, причината е именно, че лимитът за направление за безплатни PCR тестове беше изчерпан, а причината да е изчерпан многото заболели и разбира се техните контактни лица. Според разпоредби на Националната здравноосигурителна каса, лекарите, работещи в регионалните здравни инспекции, имат право да издават до 50 направления за безплатни PCR тестове. Тук в Благоевград работят двама лекари. През последните дни, заради повечето заболели, са били издавани над 100 направления на ден, което е довело до изчерпване на лимита. Отутре обаче издаването им ще бъде възстановено. Хората, които не бяха разбрали за временното спиране, днес се наложи да чакат пред инспекцията, да бъдат върнати или да направят своите изследвания в частни лаборатории и да заплатят за тестовете. До момента са издадени над 3000 такива направления за тестване. Както казах, отутре това ще бъде възстановено, като лимитът отново ще бъде по 100 направления на ден, така че не се очаква да има затруднения и проблеми. Като цялото, знаете, остава тежка ситуацията в Благоевградска област, увеличаващите се положителни тестове. Болницата в Гоце Делчев е почти на края на силите си. Леглата са почти напълно изчерпани в двете COVID отделения. От днес районната прокуратура в Благоевград започва денонощни проверки за това дали се спазват всички мерки. Знаете, такива започнаха като цяло всички институции с разпоредба на областния кризисен щаб в цялата област. Тук в Благоевград бяха възстановени отново мерките, които бяха предприети в началото на пандемията на пазара по отношение придвижване на хората и въобще спазване на дистанция, носене на маски. В момента мерките са въведени, така че движението там да се случва еднопосочно. Търговците да носят маски, хората също да носят маски и да има отстояние между търговските маси, които са разположени за продажба на продукцията. Вижте как приемат хората така въведените мерки. Правим забележка да не пипат стоката, защото не предупредиха и нас. Клиентите не трябва да докосват, а продавача слага. Между нас и клиенти определено има дистанция, защото ние сме поне на 1 метър разстояние един от друг. Маски, виждате, ръкавици, поне от наша гледна точка всичко е нормално. Много не се спазват предпазните мерки. Доста хора има без маски. И което става, си го правим и ние самите. Няма никаква дистанция, всеки се бута, бързат. Мои служители са на входа и на изхода, аз периодично минавам. Стараеме се да въдворяваме някакъв ред. На 80-85% хората спазват. Има и недобросъвестни клиенти, които ето сега в момента излизат от място, което не трябва да излизат. Yeah.
В Петрич днес беше взето решение да бъдат затворени пенсионерските клубове, а с решение на кмета на Гоце Делчев е забранено излизането на непълнолетни лица без основателна причина от 21 часа до 6.30 сутринта. Тук от регионалната здравна инспекция в Благоевград, където се намираме и ние, казаха, че най-вероятно от утре започват проверки и относно спазването на новите разпоредби и носенето на маски на открито. Да, благодаря ти, Ирина, за подробностите и за последната информация, с която ни запозна току-що за ситуацията в Благоевградско. Припомням наистина, че от утре влиза в сила задължителното носене на маски и навън, и на открито. Особено ако не сме сами, а сме в компанията на повече хора. А заведенията в Пловдив излязоха с общи мерки срещу разпространението на заразата с COVID. Нощните клубове вече ще работят при 50% от капацитетите си, т.е. наполовина пълни, а в ресторантите ще се допускат до 6 посетители, които да седят на една маса. Мерките бяха оповестени след среща с областния управител на Пловдив. Включваме сега на живо Галена Паскова. Галена, здравей! Дали това е инициатива на ресторантьорите и дали те са единни за собствениците на заведения в тази мярка? Добър ден, Мариана. Можем наистина да кажем, че целият бранш е единен и заяви категорично, че всичко това, което днес беше набелязано, което ще видят нашите зрители в репортажа, който предстои, ще бъде спазвано. Преди обаче да дам малко повече подробности, нека да кажа защо в момента се намираме пред сградата на драматичния театър. Така една новина от последните минути, целият драматичен театър ще бъде затворен за срок от 3 дни за основна дезинфекция. Това стана ясно, след като един от актьорите, който участва в двете премиерни представления Закуска в Тифани, които се проведоха в понеделник и вторник, преди минути обяви в социалните мрежи, че е дал положителна проба за коронавирус. Директорът на театъра пък заяви, че започва тестване на всички актьори и въобще на персонала в театъра, така че културната институция в Пловдив ще остана затворена в следващите 3 дни. А иначе, ние сме и на самата главна улица, където са ситуирани голяма част от заведения, чието собственици, управители казаха за новите ограничителни мерки, заявиха, че ще ги спазват, защото всъщност те идват от тях самите. Те са изготвени от тях и дадени за одобрение в областната управа. Каква е целта? Не само да не се разпространява коронавируса в Пловдив, а да бъдат запазени както здравето на персонала, така и здравето на посетителите и да не се стигне до затварянето на заведения. Всъщност това, тези нови мерки идват в деня, в който в страната ни се отбеляза още един рекорден брой на заразени с коронавирус. В Пловдив случаите днес са 135. Това нарежда града ни на второ място, по-скоро Пловдив и областта на второ място след София. По случаи в София мога да кажа, че са 523. В Пловдив сред новите заразени има един лекар и една медицинска сестра. 13 от новите случаи, 13 жители са настанени в болници, като 5 от тях са и в по-тежко състояние. Затова и новите мерки, ограничителни в заведенията и нощните клубове трябва да бъдат спазвани стриктно. Затова, както вече казах, се обявиха от самите собственици. Предлагам ви да видим повече в репортажа, който подготвихме днес, заедно с колегата оператор Антон Марчев. Новите ограничителни мерки в Пловдив се въвеждат в момент, в който собствениците на заведения очакват и по-голям брой посетители след края на летния сезон. Нощните клубове ще работят на 50% от капацитета си и ще въведат пропускателен режим, за да няма струпване на хора, обяви областния управител Дани Каназирева. На всеки вход ще се измерва и температура при влизането. Те ще решат вече дали ще монтират термокамери. Отделно от това всички заедно решихме, че повече от 6 човека няма да се допуска компании с повече души на една маса, както и метър и половина разстояние между масите, за да няма това, което наблюдавахме. За спазването на мерките ще следят от регионалната здравна инспекция, полицията и агенцията по храните. От Асоциацията на заведенията бяха категорични, че ограниченията ще се спазват. Това, което ние ще направиме, ще спазваме мерките, които сами сме изготвили, стандартите за работа, които ние сме предложили заедно с областната управа в града. И това, което от нас се изисква, е просто да следим за тяхното правилно прилагане и изпълнение. Естествено, че не са приятни тези мерки, но сме длъжни да ги спазваме, тъй като по-добре да работим на половин капацитет, отколкото на никакъв.
така че сме съгласни с тези мерки и ще ги спазваме. По-малкият брой клиенти обаче ще се отрази на печалбата на нощните заведения. Наполовина клиенти ще е трудно, но все пак от държавата има мерки, които са ни отпуснати, но както знаят всички, нали, ДРС-то е свалено при нас. Също така има програми от Социалното министерство 60 на 40, където в нашия случай 80 на 20. Се надяваме по този начин ние да успеем и да запазим нашите служители. Всяка една санкция утежнява, но нали, правим нещо, с което всички оптимално да може да работим по-добре, да е малко по тегаво, отколкото да затворим и да не работим изцяло. От областната управа обявиха, че от утре ще се следи и за носенето на маски на открито. Проверки. Категорично. Вижте, всички анализи сочат, че ако се носят предпазни средства, то това ще доведе до спад с 30% на положителните проби. Имаме нужда от това да свалим тренда, да бъде по-плавен, по-спокоен, за да може здравната ни система да издържи. От началото на тази седмица в Пловдив има съставени над 100 предупредителни протокола за неспазване на противоепидемичните мерки. Мариана, трябва да добавя и още нещо важно за бизнеса, което може би утре ще бъде гласувано на общинската сесия. Собствениците на заведения в Пловдив ще бъдат освободени за 3 месеца от таксата за разполагане на маси за открито сервиране върху общинска собственост. Предложението е за месеците ноември, декември и януари и е внесено в общинския съвет от кмета на община Пловдив Здравко Димитров. Нека да припомним, че същата мярка за подпомагане на бизнеса беше предприята и в началото на пандемия. Но през летните месеци тя отпадна, така че това е още така една помощ за бизнеса, предвид и ограничителните мерки, които се въвеждат в Пловдив днес. Поздравления наистина на Пловдив за мобилизацията в това отношение. Не може да отречем Пловдив дава пример на големите градове за това как бизнесът да реагира предварително в тази ситуация. Мъдър ход на собствениците на заведенията могат да дадат пример и могат да ги последват и собствениците на заведения в София, в Варна, защото наистина когато те поемат инициативата и предложат пакет мерки, които да приложат преди някой друг да им ги е наложил и да са такива, каквито няма да са изгодни за бизнеса или пък да ги затворят директно. Това наистина е много похвална инициатива. Насочваме се сега към Руса. Ще ви покажем как се справя в условията на епидемията Русенското училище Никола Обретенов. В него са инсталирани бактерицидни лампи, с които се облъчват класните стаи. В основното училище Никола Обретенов в Русе има 340 ученици, които учат на една смяна. Децата обаче прекарват в сградата на учебното заведение почти целия ден. Затова от ръководството му са решили да направят помещенията още по-безопасни и обработват допълнително класните стаи. Решихме да закупим бактерицидни лампи, УВЦ, които имат превантивно действие. Те не заместват основното хигиенизиране на стаята, но те убиват бактерии, микроорганизми, акарии в въздуха, както и върху повърхностите. Помощно е действието. Осветяването на стаите става след като се приключи с окончателната дезинфекция на всички твърди повърхности. Тези лампи са затворен тип, използваме ги без присъствие на хора и животни, затова използваме времето след като приключат учебните занятия и събота и неделя. Ползването на тези лампи става при особен режим, като се спазват всички изисквания за безопасност. Лампите се включват след като стаята е напълно хигиенизирана, те имат таймер за 10 секунди, през което време служителят да излезе, светят 30 минути и изключват сами. Изчакваме известно време, проветряваме стаята и местим лампата в друга стая. Ефектът от действието на мерките за дезинфекция и на останалите средства за хигиена за сега е добър. Слава Богу, за сега всички деца са предпазени. Училището е сигурна територия от гледна точка на дезинфекция и хигиенизиране. Бих препоръчал на всички родители да спазват същите мерки, каквито ние спазваме и вкъщи.
От училището се надяват да успеят да задържат вируса задълго надалеч от своите ученици. Те вярват, че периода на карантината и епидемията влияе творчески както на учениците, така и на учителите. Пример за това е работата на две преподавателки от началния курс, които по време на принудителната изолация през пролетта са изрисували иначе неогледния край на коридора и са го превърнали в прекрасен кът за отдих и игра на децата. Какво още ще видите до 6? Социалната кампания на България в 60 минути храна в кутия, с която провокираме родители и ученици да приготвят храна от къщи за училище. И още. Днес по темата за здравословното хранене очаквайте как да направим здравословен сандвич за училище. Урок за второкласници. Куклено представление във Видин учи децата как да се предпазват от природни бедствия. Кой и защо отглежда северен елен като на дядо Коледа в Родопите? В събота поставихме официалното начало на кампанията на България в 60 минути. С храна в кутия целим да провокираме родители и ученици да приготвят храна от къщи за училище. Особено актуално става това в последните дни, при резкия скок в разпространението на COVID-19. Здравословното хранене сред учениците е важна тема, на която отделяме специално внимание. Всяка седмица, още от самото начало на предаването. Сандвичите са сред любимите закуски на децата, но предизвикателството е да ги научим как да се приготвят по здравословен начин. Затова наш екип отиде при второкласниците от Варненското училище Неофит Бозвели. Открит урок, посветен на здравословното хранене, вдъхнови децата не само да приготвят полезна и витаминозна храна, но и да използват въображението си в кулинарното изкуство, та дори и да става дума за сандвичи. Разделени на отбори, в занимателни игри и беседи, те научиха кои са основните групи храни и какви полезни вещества се съдържат в тях. Здравейте, деца! Аз съм Здравко, най-силното дете в училище. Най-много обичам здравословно да се храня, за да раста голям. Затова по няколко пъти на ден плодове и зеленчуци ям. Така моето най-добро другарче винаги е с мен и ръка за ръка с него вървим всеки ден. Здравейте и от мен, деца! Много се радвам да ви видя. Аз съм здравето и никога не искам да се разделям с вас. А вие искате ли да сте здрави? Да, но за да постигнете това, трябва да спазвате някои здравно-хигиенни правила. Да ядете много плодове и зеленчуци, които да измивате преди да ги ядете. Още от малки трябва да изградим правилни хранителни навици при тях. Поне 5-кратно хранени на ден, 3 основни хранения и 2 междинни закуски с прием на пресни плодове и зеленчуци, млечни продукти, ядки, месо. Да се храним здравословно вече е модерно, така че нека да бъдем модерни. И докато някои рецитираха, решаваха тестове и образователни кръстословици, посветени на здравословното хранене, други запретнаха ръкави и приготвиха полезна и пълна с витамини закуска. Какво трябва да едем, за да се храним здравословно? Плодове и зеленчуци. Ти обичаш ли сандвичи? Да. Какво трябва да съдържат те, за да са здравословни? Ами зеленчуци и кашкавал. Как ще приготвиш твоя сандвич? С домати и с краставички. Обичаш ли сандвич? Да. Децата от вторите класове в това варненско училище приемат с ентусиазъм откритите уроци, посветени на здравословното хранене. Оказва се, че да направиш здравословен сандвич със своите съученици може дори да е забавно. Здравословно хранене имаме такива беседи заложени, но откритите уроци и нагледните продукти, които използват всичко, определено им е по-приятно и по-забавно, така че ще обърнем внимание за напред да се провеждат още повече такива мероприятия с децата. И родителите се включват активно, стоят за здравословно хранене, подготвят им здравословна закуска, здравословен обяд, тези, които не са на кетеринг. По принцип и те се включват.
За старанието и придобитите нови знания и умения в учебния час децата получиха грамоти, а най-голямата награда беше закуска на открито с приготвените от тях сандвичи. А при какви мерки за сигурност се приготвя храната за най-малките в детските млечни кухни? Кой има достъп до храната им и какви продукти влизат в менюто им? Деси Малинова и операторът Методи Стоилков ни показват технологията на работа в една детска млечна кухня в Благоевград. Намираме се пред млечната кухня и нововведението, което е направено още през месец март, това допълнително гише, за да може родителите да нямат никакъв допир и досег с кухненските помещения. Те получават храната си единствено и само на това гише, от което са изключително доволни. И докато ние влезнем в кухненския сектор, чуйте един от родителите. Много сме доволни, най-вече малкия, т.е. много доволен. Спазват ли се всички санитарно-хигиенни условия? Абсолютно сигурен съм в това, затова сме и редовни тук, така че хубаво е, че ги има тези кухни, помагат много на майките. Намираме се вече в предверието на детската млечна кухня с оговорката, че тук няма право никой да влиза, единствено само и персоналът има достъп. Само за зрителите на България в 60 минути ние бяхме допуснати. А всички от персонала минават задължително проверка с термометър. Ние ще влезем сега вътре, за да видим как точно се готви и какво се готви за мълчуганите. Казвам, че в днешно време изключително здравословно и изключително интересни продукти се ползват. Какви са те, сега ще разберем от персонала на млечната кухня. Добър ден! Здравейте! Малко ще ви притесним, за съвсем малко. Виждам, че вече правите заготовка и за следващия ден, но да кажем за днешния. Какви мерки се спазват и към днешна дата и през последните месеци, за да бъде абсолютно всичко по санитарно-хигиенните условия? Във връзка с COVID-19 взети са, имаме достатъчно допълнителни предпазни мерки, да. Имаме допълнителен инструктаж. Всички да сме с маски, с ръкавици, както и облеклото на персонала. Да сме чисти. Плодовете, зеленчуците да ги миеме редовно, постоянно да миеме. Как става доставката на храна? Вашите доставчици разбрах, че нямат право също да влизат до тук. Няма достъп. Нямат право, да. И те са предупредени, и те имат предпазни мерки, те са с ръкавици, също имат инструктаж да нямат допир до клиентите, така, да са на разстояние и нямат, те не влизат до тук. Разбрахме, че напоследък изключително здравословно и изключително модерни, може да кажем, продукти. Какво ще рече това? Какво използвате? Примерно в днешното меню какво е? Ами, днешното меню е десерта с киноа. Може ли да покажем? Повечето вече са си ги взели на обяд, но има и такива, които си взимат и за вечера. Естествено, да. Крем супата ни е от тиквички, моркови и грах. Така, тук имаме киноа, прясно мляко и кафява захар. Значи използва се киноа и кафява захар? Както и булгур. Също използваме. Месата, кои меса са предпочитани? Телешкото. За децата телешко и заешко. Дори заешко? Да, заешко. Заешко имаме един път в седмицата. Всяка седмица имаме по един път заешко, един път телешко и пилешко. Още веднъж да покажем, това някои родители ще дойдат да си го вземат за вечера. Това са купички за еднократна употреба, които им давате, нали така? И всеки ден, съответно, нови купички. Всеки ден нови, естествено. Значи, децата, освен телешко, заешко, пуешко, задължително и риба, както разбрахте, все здравословни, колкото е възможно по-здравословни продукти, за да бъде здравословно менюто. А що се отнася до кухнята и до персонала, абсолютно стерилна атмосфера и обстановка. България в 60 минути е от полза и за хората с увреден слух. Не за първи път показваме проблемите им. Липса на достъп до информация, ограничение в образованието и реализацията в обществото. И още. Следва среща с семейство от Пловдив, в което няма чуващ човек, но има воля да бъдат чути.
и вяра, че най-доброто предстои. Марио Пайков е роден в семейство на глухи родители. Самият той е с увреден слух, но от първи клас учи в общообразователно училище. Като глух ученик се затруднявам, защото няма достъп до учебния материал в клас, когато се обяснява. А единствено, когато се записват някои части от материала на черната дъска. Това налага да имам много занимания след обед. След 7-ми клас момчето кандидатства в гимназията по дървообработване в Пловдив и още на първо класиране е приета желаната специалност – полиграфия. Приема се радушно от децата, помагат му. Аз предупредих и всички преподаватели, неговите изпитвания да са в писмена форма. Според мен ще стане един добър занаечие. Той е в специалността полиграфия, която е много търсена и има голямо бъдеще. За родителите на Марио, бъдещето е в промяната на отношението към глухите хора в България, които искат пълноценен живот. Като се замисля до март месец тази година, единствено Българската национална телевизия излъчваше новини чрез жестов език. И през март месец, след обявяването на извънредното положение заради COVID-19, вече навсякъде всички телевизии предаваха новини с български жестов език. И това е чудесно. Проектозакона за българския жестов език дава надежда на хората с увреден слух. По този начин ще признае българския жестов език за естествен и самостоятелен. Ще премахне всякакви ограничения в комуникацията и достъпа до информация за глухите хора във всички сфери на живот. И също така ще бъде въведен в образованието, което ще доведе до по-високо качество на образованието и по-добро качество на живот за глухите хора. За любознателните бариери няма. Жулиета завършва живопис и сега води група по приложни изкуства, а сина и Марио трупа знания за любими неща. Моето хоби е, още от малък обичам да чета енциклопедии и да научавам столиците на всички държави по света. Също така и друга полезна информация за спортни събития, бадминтон, футбол. Нека да те проверим сега дали помниш столиците на държавите. Например, на Чили знаеш ли коя е столицата? Сантьяго. Точно така, Сантьяго е. Закъснели мерки наистина, но по-добре късно, отколкото никога. Мисля си, като гледам този репортаж и тези истории на ученици и на техните родители, колко ли трудно трябва да е на тези деца, за да оцеляват в тази среда, да завършват образованието си и да полагат ежедневен труд в училище. След като на всички деца им е трудно, но особено на тези те трябва да полагат сигурно 3-4 пъти повече усилия, за да могат да наваксат и да са на нивото на своите съученици, които нямат увреждания в слуха. Вървим нататък с още една училищна тема. На фасадата на второ средно училище в Търговище стои лика на патрона му професор Никола Маринов от понеделник. В събота и неделя, докато учениците си бяха по домовете, техният съгражданин Станислав Трифонов Насимо изрисува стенописа. Ето каква е историята. Годината е юбилейна за училището. 50 години от съществуването му. Идеята е на самият Насимо при гостуването му преди време на учениците от профил изобразително изкуство. Лика на Никола Маринов, наш велик съгражданин, с който Търговище трябва да се гордее. Искрено се надявам нещо красиво да стане, нещо, което ще остане за бъдещите поколения. И всички ще му се радваме и наслаждаваме. Това е стенопис, който съчетава в себе си съвременното арт и стрит изкуство. Аз също съм го виждала само в проекти и очаквам да го видя в неговия завършен вид.
Подробности за осъществяването на такъв мащабен проект разказва авторът му, който е и възпитаник на училището. Аз съм си изградил с времето някаква схема на работа и просто хващам. Трябва човек да хване валя качетката и да се метне на обекта. В процеса откриваш как да го направиш. Първо всъщност работи върху идейния проект, което си отнема така, може би понякога повече време, отколкото изпълнението на самата стена. И след като имам идейния проект, както се рисува една картина. Бързо се започва скицата, после основният тон и след това се дълбавя в детайл. Художникът е пестелив в думите си и казва, че предпочита работата му да говори вместо него. Последната сняга, която направих, беше на Левски в Варна и там трябваше да изпиша дела трябват, а не думи. И в моя случай думите не са ми най-силната страна. Научил съм се да се изразявам чрез четките, валяците, спрейовете, боята въобще. Това е моето изразно средство. Наси му казва, че всеки, който се занимава с графитно изкуство, независимо дали на улицата или на някоя фасада, е носител на талант в себе си. И ако се развие, може да стигне далече. Аз смея да твърдя, че аз съм бил един от тях, които са драскали така непризорно по стените. Ако се поощрява този талант, ако човек се опитва да го развие, може от едни драсканици да стигне до това, което виждаме отзаде. Не трябва човек да се спира, защото нали, може би трябва да се поощрява да продължава в правилната посока, но не да се спира. Според ръководството на училището, стенописът се направи в точният момент, защото олицетворява вечното, както и изкуството е вечно. Как децата да се предпазват от природните стихии? Това е тема на куклено представление във Видин. Спектакълът е подготвен с партньори от Румъния и ще се играе във Видин и Крайова. Едно от първите представления беше на откритата сцена в крепостта Баба Вида. Образователен спектакъл на Видински куклен театър помага на децата да опознаят природните елементи, които понякога се превръщат стихии. Така по достъпен за тях начин не разбират какви са указанията, за да се предпазват от бедствия и аварии. На нашата планета има 4 елемента. Огън и вода, въздух и земя. Спектакълът Петият елемент представя въздуха, огъня, водата и земята, които понякога могат да си опасни. Този спектакъл трябва да научи децата на най-важните неща, които те трябва да сторят, ако им се случи някакво бедствие. Разбира се, със средствата на кукления театър, по един забавен начин достъпен до мисленето на детето, тази информация да достига чрез игровия вариант. На екипа се пада нелеката задача да направи инструкциите за предпазване от бедствия и аварии разбираеми за децата. Аз винаги казвам, че театър е едно трудно и сложно изкуство. Разбира се, зрителят това не трябва да го разбира. Зрителят трябва да се наслаждава, когато влезе в театралната зала. Но зад тази наслада стои много труд и много умения. Спектакълът е не мислим без таланта на актьорите. Трябваше да се вкарат много така една малко сухи неща, но мисля, че успяхме да направим един въздействащ спектакъл, който ще е интересен за децата, визуално е много ефектен и се надявам да изпълни целта си. Той сигурна съм, че ще го направи. Наистина кукления театър има невероятни възможности и мисля, че ние ги използвахме до край почти, за да ги поне да им покажем, ако не научим, че в красотата на една вълна на морето може да се крие някаква опасност. Или в топлинката на едно огънче, с което децата обикновено обичат да си играят, там също има някакъв риск. Смятам, че след това представление те ще бъдат поне малко по-внимателни. Забравен лагер е огън, разраствам се и горя. На финала децата разбират, че те самите са петият елемент и е важно да са в хармония с природата. Вики, какво разбра от спектакъла? Че там има такова въздуха,
огъна и водата. И какво могат да направят те? Те са опасни обаче. Понякога? Да. Разбраха най-важното накрая, кой е петия елемент, въздействието на човека върху природата, стихиите. Деца, разбрахте ли на кой телефон трябва да се обадим, когато попаднем в някакво бедствие? Пиесата е и едно предупреждение, че трябва да пазим природата, казват актьорите. Ние хората също предизвикваме бедствия. Ние хората сме петия елемент. Затова от нас зависи да пазим природата. Да се грижим за себе си. Да внимаваме за животните и растенията, които са около нас. Защото всички сме свързани. Всички сме едно. Да, сега ни е надеждата в децата и отговорността е там. На каквото ги научим сега, такива плодове ще берем по-късно, когато станат възрастни хора. Да учиш чрез изкуство, да учиш чрез игра, това отдавна доказвам успешен подход и дано повече учители в училище си дават сметка за това. Сега обръщаме поглед към Facebook страницата на предаването България в 60 минути. Там е мястото да споделяте снимки, да споделяте коментари, случки и хора, които са ви заинтригували, да ни подавате сигнали за проблемни ситуации. Не един, два, три, пет репортажа до този момент проблемни, особено бяха направени по ваши зрителски сигнали, изпратени именно там във Facebook страницата ни. Там е мястото във Facebook България в 60 минути и да публикувате вашите снимки на храна в кутия. Пак припомням, че това, което се зароди по естествен път в началото на това предаване, тънката червена линия насочена към здравословното хранене и конкретно здравословното хранене в училище, тя продължава в кампания Храна в кутия, която започна предаването ни България в 60 минути. Ще обикаляме училища, ще показваме наши екипи, ще показват как деца и родители приготвят храна за училище от къщи. Нещо, което позволява, подход, който позволява да се сложи в тази кутия храна, която детето обича, която ще яде с удоволствие и храна, която е здравословна. Пресни плодове и зеленчуци и прясна храна. Така че публикувайте там снимките на вашите кутии с вашата храна и споделите вашите впечатления от това как и в чужбина, където тази култура отдавна се е наложила не само в училище, но и сред възрастните, които си носят храна от къщи за работа. След малко се връщаме отново в студиото на България в 60 минути, така че чакайте ни! Ето ни отново, предаването продължава. Над 400 годишна джамия Ибрахим Паша в Разград се реставрира с държавни средства. Тя е паметник на културата от национално значение и е третата по големина на Балканите, след джамиите Фодрин и Шумен. Храмът се прочул преди няколко години, печално, с това, че при нерегламентиран ремонт уникалният му пот беше бетониран. Дали сега това ще бъде поправено и защо поправимо ли е това, ще разберем от Роман Сушков, който е в Разград. Роман, здравей! Може ли да се възстанови този пот? Здравейте, привет от сърцето! Не разбрах въпроса, Мариана. Малко дали, може да се, дали може да се възстанови този пот, който е под бетона? Давай! Давай! Категорично ще бъде възстановен пода. След малко ще говорим за това. Аз искам да ви кажа, че съм в сърцето на Разград пред тази емблематична за града. Звука ли изгубихме? Години той и неговите побратими започват да строят този брилянт на османската архитектура. Султанът заповядва те да бъдат вградени или сенките им в основите на сградата. Знаете, повярвайте, така ще бъде по-здрава. Разбирайте това, майсторите се правят дървени крила, за да излетят от строежа, обаче би забравят по тях и своите инструменти, падат и се прибиват сега към истинската история днес в реалността, заедно с Галена Радославова, един археолог с изключителен опит и с областния управител на Разград, господин Динай Кочен. Към малата госпожа Радославова, защо и как е ценна тази на 400
Защо това е един прекрасен паметник на османската архитектура по нашите земи и е трета по големина на Балканския полуостров. Както архитектурен, така и с художествената стенопис, така и с дърворезбата, която има вътре в нейния молитвен салон. Сградата е великолепно построена в началото на 17 век при султан Ахмед I. Невероятна сграда, която до ден днешен се цени изключително много. Тя е включена дори в каталога на ЮНЕСКО. Но бързам да кажа защо 17 век. Въкъв намето, което се намира в Националната библиотека в София, научаваме, че джамията, построена от великия везир на Сулейман, великолепния Ибрахим Паша, 1533 година или малко по-рано, е съществувала, изрично пише там, към 1600 година. 80 години след смъртта на Ибрахим Паша, да не говоря защо и как е починал, е построена друга джами, и именно тази, която виждате. Защо старата е разрушена, която ние археолозите при два археологически сезона намерихме, нейните основи са четирискатен покрив с минаре, с тюрбе, много интересно, и с каменни почи. Съборено никой не може да каже. Представлява ли още интерес тази сграда за археологията? Направо. Коя рамата? Как да не представлява? Това е едно бижу, което искаме всички граждани, гости на Разград най-после да видят тази сграда, построена, реставрирана и адаптирана. Дай Боже да станем бързо. Сега с господин Хисмен, какво ще се поправи, как ще се поправи за идните две години? Тя първо да кажем, че джамията Ибрахим Паша е била действащ храм до 70-те години на миналия век, когато е затворена и закрита с идеята да бъде реставрирана и ремонтирана. Така е, че във времето тази идея има някакви дейности по нея през тези години, но така е, че с годините в момента виждате в какво състояние, идеята е отпаднала явно и това ни провокира да като правителство от 30 години, само особено в най-новата ни история, виждате, че единствено правителство на Борисов, Соломя, да направи нещо по тази културна... Тук малко ни подхлъзнахте да избегнем политическите моменти. Дай Боже, дай Боже здраве на всички, но... Какви политически моменти, като това е факт, нали? Отпусната е сумата около 2 милиона и 400 хиляди лева с ДДС, която сума ще бъде изразходена в тази сграда, за да бъде тя да бъде реставрирана и ремонтирана и да придобие пълния си блясък, така каквато е била, за радост на жителите и гостите на Разград. Всичко ли ще се оправи? Специално въпрос от студиото. Този под, грозно замазан и нескопосно преди 5 години, ще се махне ли, за да... Този под е правен, предполагам, през 2015 година. Тя, госпожа Радослава, по-добре знае. Той е криминално деяние според нас. Той е неправилно поставен, глупово направен и по проекта този под ще бъде отстранен. Ще бъде възстановена джамията в автентичния си вид. Абсолютно всичко. Всичко какво трябва да бъде, ще бъде направен, даже и които са дръвчета около джамията, ще бъдат щадящо извадени и ще бъдат преместени за съдени на други хубави места от парк Стой Разград. И след като бъде реставрирана джамията, на тези места ще бъдат засадени нови дръвчета. Добре, дай Боже това да се случи в този срок. Искам да ви кажа нещо интересно. Ние с колегите се качихме горе на минарето. Казва, че е 36 метрово. Изключително преживяване беше и така много клаустрофобично, но и безкрайно интересно. Цялата постройка е невероятна. Тези бели камъни, които виждате отзад, делани, с появани, с железа, с леене на олово. Да се надяваме, че тази технология ще бъде възстановена, ще бъде съхранена, за да можем да се наслаждаваме на този изключителен паметник на османската архитектура. Да, и културно-историческо наследство за България. Благодаря ти, Роман, за това пряко включване от Разград. Сега от един край на България, от един от ъгълче на България, бих казала, към корено противоположното, отиваме далеч на югозапад, далеч спрямо Разград, в Благоевград. Защото градът си има вече своя Арнолд Шварценегер. Това е новият абсолютен шампион на България по бодибилдинг, Георги Георгиев. С този спорт се занимава професионално от 4 години, а от 2 години се подготвя по своя методика. Щях да кажа, виждаме го вече, но тази нежна ръка не е на... Слави, Слави Илия се включва. Слави, извинявай. Здравей, Мариана. Аз също започвам подготовка за моето бъдещо, евентуално участие в Мистър Олимпия.
или състезанието за бодибилдери. Дали ще стигна до него, не знам, но нашия събеседник днес има две титли вече от Държавното първенство по бодибилдинг в България, което се проведе в Пазарджик. Георги Георгиев се казва нашия събеседник. Моите килограми бяха далеч по-малко от неговите. Да, на последното Държавно първенство в Пазарджик Георги Георгиев спечели две титли. Първо в категория до 90 кг и в абсолютна категория. И нещо много интересно, което няма аналог до сега в съвременния бодибилдинг в България. Направи го без личен треньор. Георги, здравей! Здрасти! Добър ден на зрителите! Как се случва това без личен треньор? Ами, от две години се подготвям сам по собствена методика. Като преди това две години се готвех под ръководството на Благой Ангелов. Това е първият и единствен мой треньор. Той ми показа А и Б в спорта, за което му благодаря. И след това така се стекоха нещата, че се разделихме и вече две години се подготвям сам. Как протича една твоя тренировка? Ами, в състезателна подготовка, подготовката ми е такава, че тренирам по два пъти, като има дни, в които тренирам и по три пъти. Това са част от уредите. Това е уред реално, на който тренираме предната част на рамото. Като подготовката ми протича по следния начин. Правя всяка сутрин кардио, а тренировката ми, която е с тежести, е след обяд. Като реално в състезателен период тренирам още веднъж вечерта. Още една кардиотренировка правя реално, която е преди последното ми хранене. Каза хранене. Не само мускули, не само физическа подготовка, за един бодибилдър е много важно и хранителния режим. Това е най-важното нещо. Да, здравословното хранене, хранителния режим е може би 90% от цялата работа. Моята методика реално залага точно на стриктен хранителен режим, като спазвам, както аз и моите състезатели, режим, при който всеки ден храната е различна като количество. Нямаме дни, в които да се дублира. И един от моите състезатели, Георги Банков, който взе също медал на първенството, на него 21 пъти му променях хранителния режим реално за подготовката за Държавното първенство. С тебе си говорихме нещо много интересно, ще направи впечатление сигурно и на Мариана. Мариана, забележи, Георги не е хапвал пица от началото на годината. В петък се е заканил да хапне, така ли, Георги? Да, това е нещо много интересно. За мене, може би, не само за мене, най-вкусното хранене или най-вкусното нещо, така да кажа, е пица. Като 2020 година все още не съм консумирал. И този петък рано ще бъде деня, в който мисля да направим този cheat meal, така да се каже. Осемкратният шампион Рони Колман казва, че след тренировка е хапвал пилешки гърди и ориз. Ти какво се храниш след тренировка? Ами, в различните периоди след тренировка приемаме различен вид храна, като аз залагам повече на печен картоф, защото той е с висок гликемичен индекс. Обикновен картоф, много хора залагат на сладък картоф, аз залагам на печен картоф. Като месото, което използвам след тренировка, предпочитам да бъде конско. Много интересно, това са отличията, нали, Георги? Това са отличията, да. Трябва да се похвалиш и с нещо друго, мисля, за твоята съпруга. Тя също направи дебют в първенството по бодибилдинг. Твоя възпитаничка? Да, моята съпруга. Много съм горд с нея. Тя е доктор по теория и методика на физическото възпитание. За нея беше дебют Държавното първенство в категория бикини фитнес до 1,64 до 164 см. Представи се много добре, като подготовката й беше много кратка. Точно 5 седмици. За 5 седмици постигна перфектни резултати. Накратко, бъдещите ти цели, с две думи. Бъдещите цели са... Аз, както казах, целогодишно съм в състезателен режим. Надявам се да надградиме за следващата година. Имам ясна представа за новия
така състезателен период как ще протече. Имам и други състезатели, които, нали, ще се срещнеме и ще говориме. И за нова титла в държавното първенство. Дай Боже, нова титла. Най- желая ти го от сърце с Слави. Новите отличия. Аз само ще завърша, Мариана, с нещо много интересно. От още един шампион, Арнолд Шварценегер, който казва, бариерата не е в мускулите, бариерата е в главата. Не се връщам назад, гледам напред. Затова тренирайте, спорта е здраве. Благодаря ти, Слави. Искам да попитам обаче Георги още нещо. Да даде кратък съвет на хората, които искат да спортуват, да свалят мазнини и да са здрави. Как да се хранят и колко пъти седмично да спортуват? Един кратък съвет. Как да се хранят хората и колко често да свалят мазнини, да тренират и да са здрави? Значи, моя съвет е чисто здравословно. Хранете се по-често, като залагайте на чисти храни. Това е много важно. Чисти храни и по възможност да консумирате риба поне веднъж дневно и да се консумира достатъчно белтъчини, защото те повишават и имунитета. Това е реално за храненето, което мога да кажа. Това е, Мариана, и нещо много важно. Само ще добавя, че Георги се е хранил 12 пъти в 24 часа, така че наистина не трябва да се лишаваме от храна. Слави, само да те питам накрая набързо. Колко си висок? Аз ли? Да, ти. 1,89. Така и предполагах. Значи, с твоята височина искам да ти кажа, че и твоите амбиции в областта на бодибилдинга... Искам да ти кажа, че ако напреднеш, ще си доста респектиращ, меко казано, за всички наоколо. Така че лекичко тренирай, не дай много да си даваш зор. Благодаря ти за това, включвам от Благоевград. И поздравления още веднъж за шампиона. А кореспондентът ни в Смолен, Величка Петкова, ни среща с Елен. И то такъв като на дядо Коледа. Да, отглеждат северен Елен в Родопите. На над 1700 метра над морска височина, недалеч от обсерваторията на връх Рожен, но оградена площ от 24 декара и 2 декара само за него, се срещаме с Елена Рудов. Северният Елен е единственият, който може да се види наживо в България. Отглежда го семейството на Драгни Георгиев в създадената от тях семейна ферма за северни елени, носеща не случайно името Санта Клаус. Северният Елен е атракция и го посещават много хора, разказва стопанинът му. Затова е свикнал с човешкото присъствие и при него спокойно може да се влезе, да го погалите и нахраните. Ой, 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 ой! Ето това е Елена Рудов, който в момента си похапва едни от най-сладките лиши, така наречения исландски лиши, който неговия стопанин е успял да намери в Родопите и цяла есен събира това лакомство за Рудов. Драгни Георгиев е от Добрич, но от 18 години живее в Родопите в близкото село Момчиловци. Със съпругата му пътували много по света, но след като се появила първата им дъщеря, решили да измислят вариант, в който да живеят спокойно на село. Да живеем по-близо до природата, да си измислим някакво препитание, което да нас задържи за по-дълъг период от време тук в Родопите, да се отглеждаме децата тук, да живеем на едно спокойно място. И общото взето, това беше причината да създадем това стопанство, което създадахме тук, а именно българският дом на дядо Коледа. Помощникът на дядо Коледа, Елена Трудов, е на 8 години и е пристигнал чак от Лапландия. Били семейство и добре се приспособили в Родопите, дори си имали малко еленче. Недоброжелатели обаче отровили малкото и майка му преди години. Драгни не иска да си спомня за това, защото трагедията била голяма, особено за дъщерите му. Сега отново е решен да увеличи стопанството. Изключително скъпо занятие, разбира се, което до сега не изпирал. Сега си намерях финансиране. Проблемът е, че в момента не издават пътен лист, понеже е доста дълго пътуването и ако в някои от държавите заради
човешкия фактор, нали, заради COVID-19, ако нас спрат, а пък животните са в транспортното средство, ще бъде наистина доста сложно. Разрешават ни само една нощувка по пътя и през останалото време гърбини да са нездрави, както се казва, защото 5000 км си представете с транспорт, който превозвате животни, наистина е голямо изпитание. Така да се каже, това си е експедиция направо. При Рудов, особено през лятото, идват много деца. И нали е помощник на дядо Коледа, оставят пожеланията си към белобрадия старец в специална пощенска кутия. Мили дядо Коледа, аз зелая лего. Другото дядо Коледа с гръщите обаче. Друго пожелание да видим от някакви други дете. Скъпи дядо Коледа, тази година съм послушна. Може ли къща с двор и немска овчарка? Драг ни обеща да предаде посланията на децата до дядо Коледа, а ние му пожелахме скоро да осъществи експедицията си до Лапландия и Рудов да си има другарка. Ами, време си е вече за коледни пожелания, така че мислете си и за коледни желания. Разделяме се до утре. Хубава вечер!